Какво означава стадий адаптирана терапия? Пациентът идва при нас с определени симптоми. Ние търсим причината, която е довела, или причините, които са благоприятствали за развитието на тези симптоми, и избираме лекарства или лазерна терапия, или и двете, които да повлияят тези симптоми. След това започва процеса на излекуване. В този процес, в най-добрия случай, пациентът започва да елиминира факторите в живота си, факторите, които са довели до заболяването, и той започва да се подобрява, и към това подобряване се добавя и ефективността на лазерната или медикаментозната терапия. След около месец, 2, 3, зависи от заболяването, ние отново се срещаме с пациента и той вече е един нов човек. Той е променил нещо или нищо не е променил, но симптомите са се подобрили или влошили. Тоест, имаме при всички условия някаква промяна. И тази някаква промяна изисква промяна и в терапията, промяна и в подхода.